Не ви. И? Същото. Заплахи, тормоз. Едни и същи неща. Кога ще спре това? Просто не знам. Това е някакъв факт. Успокой се и не можеш да си представиш как ме обиждаха. Те непрекъснато ме обиждат. Не знам, разбираш ли, че непрекъснато се чувствам зле. Ще се оправят нещата. Непрекъснато ми е лошо. Не знам. Успокой се, моля те. Ани. Ей, жена, какво става? Въпреки стрес от припадъка на своята приятелка, Юлия бързо успява да се мобилизира и се обажда на бърза помощ. Когато Ани припадна, много се оплаших. Помисли си, че ще загуби бебето или нещо лошо се случи с нея. От спешното отделение реагират светкавично на обаждането на Юлия. Минути по-късно медицинският екип пристига пред магазина, готов да окаже първа помощ. Вие ли се обадихте? Да, доктор. Какво се случи? Припадна. Бременна е в 7-я месец и просто се свлече. Не знам дали е яла. Удара ли се като? Не, падна върху мене. Трудностите на бременността, непрекъснатите разправи с Александър и Стефания и нередовното хранене, всичко това идва твърде много за Ани. Ще трябва да я вземем с нас в болница. Да я прегледаме там. Добре. На място. Що ще е по-добре? Да, наистина. Ще ти се оправи. Спокойно. Когато я приеха в болница, казаха, че е от недояждане и от нерви. Надявам се всичко да се оправи и всичко да бъде наред. Ани остава в болницата една вечер под лекарско наблюдение. Там тя има възможност на спокойствие да осмисли ситуацията, в която се намира.